В днескашното видео е малко по-различно, ще го наречем малко по-кулинарно. Ще ви покажа как се прави или как поне аз правя моя кекс, който е абсолютно елементарен и ако някой примерно има повече експириенс в кухнята, за него ще е като детска игра. Винаги се получава и е, както казах, много лесен. Щом аз го правя, значи всеки може да го направи. Аз нямам никакви познания в кухнята или някакви такива по-специални неща. Така, като за начало, какво ще ви е нужно? Една чаша брашно, една чаша захар, 2 ванили, бак пулвер, без котката, олио, 3 супени лъжици олио, 5 яйца и по желание, кой каквото иска може да се сложи вътре. По принцип аз не слагам нищо, но днес съм вземал едни шоколадов чипс, който да пробвам да видим как ще стане с него. За първи път го слагам. Ще пробваме какво ще се получи. По принцип не слагам нищо. И малко какао, което ще е да се получи като два цвята кекс. Формичка, разбира се, формичка за кекс, която след това ще ни трябва, ще го оставим тук настрани. И така, първо в един съд разбъркваме бак пулвера и брашното. Просто да са предварително разбъркани. Изсипваме брашното. Вземаме бак пулвера. И го изсипваме при брашното. Така. И го разбъркваме. Ето така. И го оставим тук настрани. След това взимаме яйцата. 5 яйца, както казахме. И къде да ги пускаме? Някъде трябва да ги пускаме. Ай, тук е тази чинийка, ще го слагаме. Чукваме 5 яйца. Гледаме чорупки да няма вътре. Това бяха 5 яйца. Дабъл чек дали няма някакви от шурупките. Няма, перфектно. И сипаме захарта при яйцата. И започваме да бъркаме. Бъркаме докато се разбият яйцата и захарта докато се разбие. Това е да речем около 5 до 7 минути. Хубаво, не бързо, но продължително да се бърка, за да може самата захар да се разтвори. След като сте се уверили, че захарта е разтворена, вземаме брашното, в което сложихме бак пулвера преди малко и го изсипваме вътре и го разбъркваме. Първо като го изсипим, така, за тези, които са начинаещи и не знаят, първо се разбърква на ръка, защото ще се разхвърчи цялото брашно. Първо се разбърква така на ръка. И после се включва.
Добавяме 3 лъжица олио. Три лъжици олио. Ето тази салфетка в началото я видяхте. Тя е както се измаца човек, да се подсуши малко. И бъркаме още малко. Така. Слагаме последно и двете ванилии. И разбъркваме отново. След като всичко е разбъркано, така слагаме да се отича тук, защото ще ни трябва още малко. Може да сложиш някаква паничка отдолу или чинийка, няма значение. Ето какво се получава. Не е много гъсто. Тесто. Така. Във формичката взимаме и се я намазваме. Ако има някой масло, в момента няма масло, защото не ползвам масло в момента. С някаква мазнина. В случая аз ще използвам олио. Формичката е тефлонова, но просто се слага някаква мазнинка, защото винаги трябва мазнинка да се сложи някаква. Няма значение дали ще е на манджа или на кекс или на каквото и да е било. Може да е една капка, но се слага някаква мазнинка да има. Пуснали сме фурната да загрява на 180 градуса. Докато правим тук тези неща, махаме това олио. Сега първоначално изсипваме от тази смес. Да речем някакво количество. Слагаме от тези дропсови, шоколадовите. Е така. Да има. Не знам какво ще се получи, за първи път слагам. Така. В останалата част, която е, взимаме малко какао. Да речем една лъжица какао. Ей така. И го доразбъркваме да стане друг цвят. Ето, стана малко по-кафяво. И го доизсипваме.
Ако сте направили тъй малко бомбок всичко, като мен, всеки път, може да си го позабършите и така малко. То се разпределя като саморазливна замазка навсякъде. И ето как става. По принцип някой път взимам и така, примерно с една клечица, такава или сламка, или клечка, шишче за дървена имаме тук някакви. Е така просто го разбърквам вътре и то много повече се разбърква и става така много на шарки. След като е готово, изчакваме след малко фурната, може да се я пуснете и малко по-рано, аз малко по-късно я пуснах. Слагаме го да се пече, след като загрее до 180 градуса и проверяваме неговата готовност, защото, както знаете, кексовите, те се проверяват дали са готови. Проверява се с една клечица за тези, които не знаят. Взимате една клечица, примерно една клечка за зъби, може с кибритена клечка, може с клечка такова шишче дървено за шишчета. С тази клечка, след като се понадуе тук и почне да се оформя отгоре като коричка, се бута клечката вътре и ако има залепнало по клечката, значи е още, както се казва, текляло вътре. И се оставя малко още време. След като бучнете клечката и я изкарате, няма нищо по нея, е готово. Може да се изкара, докато изстине, то пак ще се поеме някаква температура, нали? И ще се доопече извън печката, както се казва. Ето печката загря, формата. Слагаме го вътре и проверяваме докато стане готово. И да не забравим, докато чакате кекса да се изпече, трябва да се налеете една биричка и да се нарежете от мезето, което ще видите в следващия клип. И чакаме кекса да стане готов. Ето как се проверява. Отваряте да излезе малко горещото. Пъхате една клечка, вадите я. И не знам ако се вижда, че е мокра самата клечка. Значи още не е готово. Ето да го проверим пак. Малко изчакваме, че е много горещо. Ето е клешицата. Мушкаме клешицата, вадим клешицата и е окей. В тази поставка, той е като кутийка, сме се вземали за кекс. Ще го изсипя тук и ще го отрежа да видим какво е станало. Тъй след като е малко поизстинало, ето както виждате може да се пипа, 10 минути някъде, се отделя и така лека по лека с едно ножче. Ще махна това да не дрънче. Ето. И то се отделя така в средата малко. Да не забравим, че сме сложили шоколад, където до сега не съм слагал шоколад и не знам какво ще е. По принцип става перфектно. Не слагайте нищо, просто аз експериментирам с шоколада. Всичко другото е перфектно, но самия шоколад, който го слагам вътре, дропсовете, за първи път ги слагам. Вземаме го и го обръщаме на ето тази поставка. Както виждате, с ножа сме го минали. Не е топла. Топла е, но не е гореща, както виждате, се държи. Но е топла, да. И се обръща тук. Ето. Ето самия кекс. Перфектен.
що годе е изпекан, малко да се вземе въздух, бръща се и така. Както виждате тези дропсове тук, които са шоколадовите. Много добре се станал. Може да се сложи стафитки, някакви работи, но за първи път експериментирам с това нещо. По принцип без тези неща 100 на 100. От 100 пъти, 100 пъти става кекса. Няма никакъв проблем. Ето. Минава около 5-10 минути и ще отрежем парче, за да видим как е станало. Време дойде да разрежем това чудовище. Вземаме се специалния нож и да видим какво е станало. Ето едно парче. Тук е повече кафяво, по-малко бяло. Но е станало перфектно. Затова ви казвам, този кекс е 100 от 100. 100 пъти правите, 100 пъти се получава. Така, аз да ви покажа само, че аз обичам да го нарежа всичкото. И после да го наредя, нали, кое парче където се е бело. Нали? Ще ви покажа след малко. И да го захлупя. Да е нарязано, да не го режа всеки път по едно парче. Ето така обичам да се го нарежа, да се го затворя и да се отварям и да се вземам направо по едно парченце. Това е кекса от мен. Ако ви харесват такива рецепти, мога да ви кажа още много, най-различни. Не само за кексове, но за различни неща. Пишете в коментарите, харесайте това видео и така нататък. Следващото видео ще ви покажа как се прави любимото мезе. Перфектно мезе, няма равно. Записвайте си рецептите, правете ги. Това са изпитани работи. Enjoy!